аз съм Мони Хаджийски, а вие сте с новия сезон на Звезден Патру. Обещаваме ви по-интересно шоу, по-интересни личности, а за Сефте Диона. С чуждите мунгези. Не дей да ми се правиш, жаре теки дизи. Като ми звънкаш, винаги ти дава бизи. При мене не минава, чула ми и пинизи. Здравей, Дима. Здравей. Как се чувстваш днеска? Ми, добре се чувствам. Много е хубаво времето. Влияе ми много положително. Слънчевите лъчи ме огряват, осаряват и ми е супер. Ти как си? Идеално, може да се каже повече от перфектно. Като изключим вчера, имаше леко натоварване, понеже пътувахме през половин България, около 9 часа, което беше. Искам първо да ти благодаря страшно много, че си ми първата участничка в шоуто. Аз съм ти първата. Което ти си ми първата. Това звучи много интересно, добре. По принцип да, пикантно малко. Добре, ще ви имам предвид. Добре, нека започнем с началото. Откъде си тръгнала, как си тръгнала, как си стигнала до тук? Оле-ле, аз много дълъг път извървях, още го вървя. Тръгнах от нулата, сега съм на минус 5. Шегувам се. Аз тръгнах от едно много малко краче, селце да не кажа. Преместих се в Търново там да завърша. Впоследствие на процеса ми на обучение разбрах, че това, което изучавам, не е моята специалност. Политологията и правото, отказах се. Нали, изкарах бакалавър, колкото да не мрънкат нашите. Да. И започнах да си правя някакви аматьорски видеа. След това започвах да се спестявам абсолютно сама за професионален видеоклип, който в началото всъщност не беше изключително професионален като за тази цена. Но в последствие започнах да имам участия, някакви хора започнаха да ме търсят, да ме следват. Телевизиите започнаха... Малко внимание вече върху. И лека по лека викам това нещо, ще ми се превърне в днес начин на живота, направо в работа, в всичко, което ще се занимавам. И така до днес. Жените си икона. Скинди те на Дани. Искаш парти с Диона. Скинди те на Дани. Ти си царя на купона. Скинди те на Дани. На почивка в Барселона. Скинди те на Дани. За жените си икона. Скинди те на Дани. Искаш парти с Диона. Скинди те на Дани. Последният ти хит с Галин, който набра страшно много популярност. Много ти благодаря за което. Как се получи на този хит? Къде тръгна самата идея за хита? Как се случи така, че с Галин тоже да запишете? Значи с Галин сме приятели от сума ти време. Ние с него се познаваме още преди да стане известна. Той ми пишеше и ми казваше, много те харесвам, ти имаш голям потенциал да станеш популярна, много си яка. И още тогава ми казваше да направим нещо, но аз така бях една плаха, чувствах се, нали, къде е Галин, къде съм аз да правя нещо с него. Вика, Мари, ще набера някакво ниво нещо и тогава. И това демо стоеше в компютъра ми може би 2 години, така стоеше тази песен. И на едни снимки се запознахме всъщност с това демо и двамата, защото аз му го пуснах и му викам, як чуй това демо. И той е такъв, о, много е добро, много ме кефи. И вика, Маре, да влезеш, от кога си говорим да направим нещо заедно. И той вика, хубаво. И супер набързо, няма и за седмица организирахме всичко, и клипа, и текста, и записа. И между другото смятам, че се получи много яко, много свежо. Да, той е изключително талантлив. Това популярно си има в интернет. Много се радвам, за което... На всякъде чувам Диона Галин, страшен хит се получи, наистина. Много се радвам. Такъв кът мери няма, припада всяка дама. Дълго време правих ти реклама, вече няма. Прибираш се пияна, събуждаш се с двама. И питаш се за мен, ама мен ме няма. Ти си царя на купона. Скидите на Дани. На почивка в Барселона. Скидите на Дани. За жените си икона. Скидите на Дани. Добре, само един въпрос малко извън текста. Защо се случива, много ми интерес? Защото ми отиват на отпит. Защото не, като богиня можеш ти го позволиш. Не, Мони, също бях на участие и съм много изморена и ето виж, ще ги сваля само за да видиш какви изморени от всички те гледат и ще ги върна отново, защото се чувствам малко. Добре, да сме в тон. Може ли тогава да ми позвърши на мен си ги сложи очилата? Слагай ги, защото са газарски, няма проблем. Слагай ги, се чувствам по-комфортно. Малко... На здраве! Така се отпуснем. На здраве, миличка. А колко точно труд ти е отнел за цялата тази, този момент, това, което стига в момента? Колко точно труд ти е отнел? Колко усилия, колко лишения?
Кое можеш да кажеш, че ти е най-голямото лишение, за да стигнеш до това ниво, до този момент? Един от най-трудните ми моменти, така мога да го обобщя, беше момента, в който хората идваха да се снимат с мене, пък аз се качвах на влака и се прибирах от града, в който съм била към къщи, защото аз пътувах на участие с влак или с автобус, нямах възможност да си позволя учител, нито шофьор, както в момента, благодаря на Бог, че имам тази възможност да си позволя. За мен винаги е било така, че трябва да си истински, че трябва да надграждаш себе си с всеки изминал ден, в който си жив и здрав. Ако трябваше да избираш една световна известна личност в музиката да направите дует, коя би била тя? По принцип, за никой не е тайна, че обожавам Ники Минаж. Но в момента съм обсебена от друга звезда Малума. Да, обожавам неговите песни, запознах се с него и ме грабна като човек много. Изключително ми допадна като излъчване, като харизма. Но бих се радвала, ако имам такава възможност, отново да го видя, камо ли пък нещо да направя съвместно с него. А българските известни лищи в музиката? Е, за никой не е тайна. За никой не е тайна. Аз много харесвам Галена. И да, вече в двете интервюта Галена казвам, че искам да направим дуета, аре стига вече. Не ти ли стана неудобно? Да, много искам дуета с Галена да направя. А коя ти е любимата нейна песен? О, много са. Всичките песни харесвам. Ако трябва една да си избереш. Тихо ми пази. Тихо ми пази и стискай уси, стискай уси. Захлъпи ги и да чувам как ще ускорявам пуса ти. Надявам се и с Галена и с Мома на някой ден да направиш дуети. Ще направя. А скажи ми малко, може би това е по-личният ти живот, за любовната живот, какво се случва, имаш ли си приятел, какво се случва? Наскоро приключих една неуспешна връзка и сега съм се отдала на кариера. Работа, на кариера, чувствам се освободена. И смятам, че... Както всички след петък вечер. Смятам, че човек прави грешки, независимо в какъв план. Смятам, че трябва да се прощаваме и да продължаваме напред с усмивка. Добре, последният хит, хитите на Тати, специално за някой ли е направена песента? Или... То не е за един, то е за всички такива, които ги срещам всеки ден по студентски град и по центъра и по клубовете, които идват и ми викат, ти знаеш кой е баща ми? Да, да, мама, да. Сенчета, които... И аз имам един приятел, който така го бутна леко и вика, извинявай, ама викни баща ти. Такъв случай. Той цяла вечер милият къв се представя с баща си и моя приятел къв накрая викам, доведи баща си. Просто аз не харесвам това, че постоянно хората и обществото като цяло концентрира вниманието си и светлината върху това как жените това, жените онова, ма екстеншън има, мигли, ногти, токчета, спонсори, бла-бла, а не се обръща внимание на това, че в днешно време имат ама изключително голямо количество и такива мъже, които си решат вече, брадата по половин час, правят си косата по един час, ходи по-епилиран от мене, избелва си зъбите, слага си ботокс, скули, веждите си скубе, ходи на солариум, има 55 татуировки, има импланти в бицепсите, взима химия, не излиза от фитнеса, снима се повече от мене, ползва повече ефекти. Татко му дава пари, майка му глади ризата и накрая той какво? Качва се в една кола от техните и ми се прави на тази кадми. Аз такива хора не харесвам и искам да кажа, че е много грозно как това равноправие между половете накрая стана като едно... Мъжете станаха по-жени от нас, да. Ние станахме по-мъже от жени. Мъжете, не знам, наистина не знам. Да, света доста се изкривява. Аз съм твърдо за, феминист съм от всякъде, но мъже, цензурирайте си го, не ставайте путки. Чухте ли? Панасана безе беше юна белир, себе пени бели йору бени йора белир, кафа магелен зору йобана сора бели. Просто аз съвсем случайно, наистина съвсем случайно намерих този изпълнител Неро в Инстаграм. Видях, че има много последователи и си казах какъв е той, бе, я да видим. И влязах в сито, първата песен, която ми излезе беше тази Ола Билер. И аз просто се влюбих от момента, в който чух това парче.
подкачи. Научих там нещо. Да, даже имам грешки, ма какво ти пука. Те турците ми викат, много сладко звучи. И така хората го харесаха, то направи и това нещо над 3 милиона за отрицателно време. Добре, коя би била най-голямата инвестиция, която би направила в себе си? Безсложени тици. Не беше бъл. Инвестиция бих направила да платя на някой по-популярен, доста по-популярен чуждестранен изпълнител, да направим фьючеринг. Както с Молума би казала, че... Е, с Молума много трудно ще бъде. Той сигурно ще иска много пари. Трябва поне две касички да спестявам за Молума. Какво ви пожелава на твоите зрители, на теб самата за напред? Пожелавам си много търпение за всички глупаци и глупачки, които влизат в живота ми, да не ги убия. Пожелавам си много сила, за да продължавам да им показвам какво губят, като ме губят мен. Пожелавам си много любов, която да давам на близките ми и на феновете ми. И си пожелавам много пари, да си живея добре. Пожелавам много успехи на тебе, на целия екип. Много силки на вашите фенове. Love and peace. Светя и рози. Глупости. Алло. Пиша си в момента, чакай само. 2000 years later. Я откуда? Искам още на нас. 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 Кото за... Колко за ко? Почваме ли? Когато кажете вие, само да се изтай телефон.